Истинската разлика между Golf и Astra не се вижда в автокъщата. Вижда се 6 месеца по-късно. И двете изглеждат като разумен избор. И двете са масови. И двете могат да бъдат добра покупка или скъп урок. Golf 7 има по-силен имидж, по-качествени материали и по-висока стойност при препродажба. Но има и друго. Автоматът DSG не прощава пропуснато обслужване, а дизелът 1.6 TD и не обича къси разстояния. Astra е по-достъпна като цена. Частите са по-евтини, а окачването е по-просто и непретенциозно. Не е толкова престижна, но често е по-лека за бюджета в дългосрочен план. Разликата не е в емблемата, а в историята на конкретния автомобил. Можеш да купиш перфектен Golf, но можеш да купиш и съсипана Astra. И обратното. Затова първо избери според състоянието на автомобила, а после избери марката.